Сега обаче, понеже днес говорим за комфорт, в последната част на нашето предаване имаме една страхотна изненада за вас. Следващата ми гостенка е продуктов менеджер на иновативно и хигиенично средство за жени. Оринеле. Сега, преди да ви представя самата ми гостенка, да вижте снимката, която ни е донесла. Ще пикаем правилно. Сега, за да не се случва това, което виждате, да се катерят бременните жени, да постилат по тоалетните чини с тоалетна хартия, да клечат по някакъв адски неудобен начин, могат вече да пишкат прави. Вече искаме да отнемем и това единствено право на мъжете, но за това ще ни разкаже Таня Недялкова. Заповядай. Разбирате, че с Митя ще говорим, когато говорим за този уред. Обясни ни как може да се случи това жена да пишка права. Това е най-интересно отзад на днешно момичето за теб, Калина, защото особено за бременните е много трудно. Аз ще взема манекен, обаче, за да не си показваме ние всички тези неща. Ето, заповядай при мен. Да, ето го. Това е все едно с абути гащички, обаче е жената. Така, малко отбележка. Не така с бабешките, беглите си е окей. Това са идеални гащи. Да, това исках да кажа. Заповядай, ти си. Какво представлява това? Това са едни хигиенични фуники, за еднократна употреба, естествено. Направени са от картон, който е биоразградим. Т.е. след употреба може да се изхвърли директно в тоалетната. И най-хубавото е, че по време на употреба пък са непромокаеми. Тоест, докато ги използвате, няма опасност да си изцапате ръцете или да се намокрят. Това е фуника като за слънчоглед. Аз така, на това ми прилича. Но в долната част имат и за сладолет, както казва, да. Но в долната част има дупчица. Да. И сега какво се прави? Значи, те идват сгънати така, вие си ги разтваряте и трябва да сте сигурни, че в долната част е отворена фуниката, да не се окаже, че събирате урина по нея. Това какво правите абсолютно хубаво. След това слагате плътно до тялото, като нейната анатомична форма е много удобна и няма опасност наистина да си изцапате по никакъв начин ръцете. И си пишкате спокойно в... Моля да го покажем от всички страни, профил. Така, хубаво да се види. Значи мъжете повече изобщо не намислят... Аз съм против. Аз обявявам група борба против това. Тук имаме смях в залата, заповядай седни, но всички жени, които сме раждали днес тук, можем да кажем, че това е облегчение, може би, наистина голямо за бременните жени. И не само за бременните, по принцип за жените, защото има много жени, които не използват обществени тоалетни дори. Да, аз ще ви кажа, моята дъщеря, тя си иска цял ден на училище, за да не пишка в училище. Да. Да, това е проблем за много хора. Много жени не пият течности, за да не им се налага да ходят до тоалетна, когато са извън къщи. Не съм виждала такива уреди нито в България, нито по света. От кога съществува това нещо? Буквално продуктът в Европа е известен, той е холандски, което не е изненада, може би, че е холандска идеята. Разработена е от една холандска лаборатория, като също предназначението е, когато се дава урина в лаборатории, да се използва. Къде може да се намери тук в България? Санитарни магазини или аптеки? Да, някои аптеки в момента го продават. Вече го предлагат. По света казваш, че това е нещо разпространено. Да, дори в Америка се продава, в Западна Европа абсолютно и е търсен продукт. Значи, вижте каква еманципация, какво нещо се случва по света.